С Богом! Мой единствен долар! Ето вашият бикрип специално издание. Да ви е сладко! Поне доларът беше полезен. Бъди позитивен! Как ще направя пари без него? Този къркорещ корен... Нямате нито един бикрип ли? Простете, но промоцията е в ограничени количества. Като човек с обикновен вкус, представлявам хората в големия град и ще платя 5, не 10 долара за него. Извинете, сериозно ли давате 10 долара за това? Абсолютно! Вкусотия! Хей, днес обяда е от Реми! Хора, май ми хрумна как да забогатея! Бързо! Много пари назаем! О, съжалявам, не даваме пари на деца. Не го ли разпозна? Това е Реми Ремингтън, наследник на семейство Ремингтън, на целевото табло са! Ти бе да го научиш веднага. Да, простете, одобрен сте. Подпис! Реми, сигурен ли си за това? Толкова пари назаем, ма е лоша идея. Спокойно, имам план, който няма да се провали. Реших да вложа парите си в бикри. Помниш ли как онзи даде 10 долара, защото нямаха бикрип? Помня! Колко би платил, ако във всеки бургер клоун го няма? Един бикрип за този рожденник. Ще взема всички бикрип. Ще ползвам парите, за да изкупя всички. И да ги изядем. Не! След това ще ги заключим в сигурен трезор. Само ние ще имаме достъп тук. За да ги изядем. Спокойно, аз те слушам. Ще действаме бързо и ще ударим всеки бъргър клон в града, докато хората се усетят. Ще е твърде късно. Щом се разчуе за липсата на бикрип, всички ще са отчаяни. Толкова отчаяни, че ще платят всяка цена за нашите бургери, а ние ще вземем наградата. Погледни това. Планът беше абсолютен успех. Менеджер покупки, докладвай. Купихме всеки бикрип в града, господарю Реми. Отлично! Шеф счетоводство, къде сме? Според изчисленията, задминахме златото като най-ценна валута. Шеф продажби, вдигаш ли цената? Моля, не ми пука дали сте кралска особа. Очаквам истинска оферта, Дюк Арман. Здравейте, господин Ремингтън. Аз съм Текс, заможен бикрип почитател и дойдох да ви откупя. Да откупите? Да, сър, със сладката сума от 1 000 000 долара. Моля? Печалбата ще бъде огромна! Голям успех! Ти не си прахосник, а финансов гений! Ха-ха, уха! Благодаря, господин Текс, обаче не! Моля! Моля! Е, Текс поне опита! Васкес, изгори това! Почакай! Не разбирам! Отказа се от 1 000 000 долара! Милиард пъти повече от това, което имаше! Крикет, офертата беше обидна! Моята империя струва повече! Успехът ми показва ясно, че съм схванал това с парите. Може би, дори повече от скъпите ми родители. Хе-хе. Не продавам, докато не съм по-богат от тях. Всъщност, Реми, може би панталонът ти е малко тесен? Ако обичаш, Крикет, знам точно колко голям е панталонът ми. Реми, Крикет? По-добре, елате! Последни новини за недостигът на бикрип бургери. Изпълнителният директор на Бъргър Клоун. Голямото търсене на бургерите бикрип ги превърна в дефицит и затова имам удоволствието да ви съобщя, че бикрип ще бъде добавен към редовното ни меню. Редовното ни меню! Редовното ни меню! Всеки може да си купи! Ще унищожи стойността на нашите! Добре, няма да има печалба! Но ще ги продадем на базовата им цена и ще върнем заема. Твърд като кост. Малко са се втвърдили. Ще върнем заема, като купим нов продукт. Чук-чук! Само напомням, че крайният срок е до края на деня. Хипотетично, ако бизнесът ми е пълен провал и не мога да ви платя... А, няма проблем. Ще ви вземем абсолютно всичко. Ще започнем с семейното имение. Ще ви вземем думата. Довиждане!